Ало, добър вечер. Добър вечер. Обаждам се за обявата за ягоди. Кой сте вие? За ягодите за обявата. Това не е верно, не така. Нищо не е ягоди, така ягоди. Има такава обява, не знам. Не знам кой. Преди от тази обява не казал. Ама не продавате ли ягоди? Не. Аз мислех, че продавате, понеже има обява. Не продавам. Аз сметана. Не продавам ягоди. А сметана? Кой сте вие? Как се казва? Иванка. Аз си казвам Иванка. Ти ме питаш, аз ти казвам. Иванка, не си Иванка. Димитрова. И сега не продаваш. Сега